си късмета има! Марко, какъв късмет? Виж, пусна го, той се удари тук и дете. Ни го хвана на косъм. Аре, не викаме, за аре търгият, това извини. Той ти взе, Айде! взе ти свирката. Жоро! Мълчим, трябва да има бизнес. Да, но трябва да гледаме грешките и да се учим. Айде, ма! Е, така си го стискаш по време на матча, малко се много е странно усещане. Ако верно, че беше така, ма прилича се едно жена. Има топчета, обаче прозрачни и не се виждат. Няма. Пикабо! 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 Давай! Дай го! Ама бело ме тръча. Ето това си. Ето това е ракова. Чай, сега. Браво, Марко! Дай, Райче! Само пресипа ръката. Райче, врата! Добре, бе! Пепи, къде е Пепи? Пепи се знам. Дай! Наш! Дай, Мате! Мате, дай! Айчи! Ой! Дай, Райче! Пазете вратата! Ой, съдята. То отиде нагоре! Абе! Аре, бе, от тук ме иска няма история! Вики! Ричта! Аз ще ти дам пари. Искаме това да кажа така влизам. Не, Тя е много ли е там? искам 50 стойност. Чу кой искам? Марко, чу кой искам? Jalapeno, айди! Ябълка. Мари! Да, за 50 стойност. Формата. И за мен една 50 синка. Ники, дай! Чакай, Марк, чакай. Абе, взимай топката, бе! Вземи топката, бе! Дай, Томче!
Там. Upsi. To se ščupi. Ale, Fifi, slyš mě. Gle. Така, Фифи. Go. Айде да няма гол. Ала и как не заболя това. Шлатер. Але, как излита тая? Защото е сляв крак и просто натам отива. Сега като я пуснат в игра си седят. Какво? Сега като пуснат в игра седят. Ма чакай, бе, те са минали 10 минути от второто по време. 10 са минали. Как 10 бе, повече? 10. Няма да виж. Много. Добре, мене не ме бодър. Имат още 10 минути да вкарат 3 гола. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 гола да вкарат. 28. 3 гола, за да ги обърнат. За да ги бият. Как 3 гола за да ги обърнат, бе? За да ги бият. За да ги бият. Колко е резултат в момента? 3 3 на 1. За кой? за София. За София спорт. Оранжево. Абе, вие готови ли сте? Толкова е. А момчета не толкова. Толкова е. Ти не гледаш мача.
Колко е резултат за 3-1? Аз къде гледам през 3-3, бе. Аз къде гледам таблетчето през... Аз къде гледам през таблетчето на камерата, виждам. Само вкара. 3-3. Първото по време, когато ние дойдохме, вкараха 2 гола. След това, второто по време вкараха 1 гол. София Спорт вкараха 2 гола първото и не 3 гола вкараха първото. Объркал си се с другия набор, Витов когато и един дойдохме. много далечен фаул в скотката. Объркал си се с другия набор, който гледахме. Добре, поне 3-2, не мога да е 3-1. Браво, бе! Не е 3-1 всеки. 3-1 е. Не е. Да си гледа значи 3-1 е. Поне 3-1. Той не разбира. Защо двама излизат, бе? Защото двама влизат. А, добре. Чай, че двама излизат, един влиза, другия след това изведнъж се затипва. И гол. Диснат. Гари. Скачайте! Дайте подигите ти! Уф. Мина, ама доста мина. Con scaccia in effetto! Con scaccia in effetto! Con scaccia in effetto! Що червен картон на Бо? Защо червен картон на Боян? Какво направи? Но той какво направи? Влезе му лошо на другия ли? Аз даже не видях. Каквото и да правим, Не, fuck that pitch, bro. съдята няма как да се промени решението. Ако имаше вар, щеш да е добре. Знаеш ли колко Боте извади неща ще донес да силка на прави? 2011 червен картон. И то за нищо. Найс. Найс съдя. Аутисти в десче. Кое е офсайдност точно така? Con scaccia in effetto! Con scaccia in effetto! Аз скачам тебе. Само така. Фифи, съдята е той signs of autism. Не, как беше онова предаване по National Geographic? Кое? Онова с... не се сещам. Онова теория на глупостта ли беше? Да. Да, ето. Как да бъдеш съдия по най-глуповия начин? Давай червен картон за нещо, което не е за жълт. Също се ето. Бум! Опа. Шапката ми падна.
Коя шамандура, бе? Коя от всичките? С опашката. Той, Хито. който ще влиза Някой само Хито. тренера, който е. Ето, Книжаров. Шамандурата. командурата е бог, ще вкара. Да. Ама като свърши мача. Не. Бате, също дадоха червен картон на Боян. Какво? Даваха червен картон на Боян. Защо? Не знам. На мен даха жълт, защото и то ме някакъв от другия отбор ме тогава? споя и то се хили въртля. Това кога? На матч. Не сте. Да. Не съм видял. И аз му казвам защо се хилите и то. Свири и жълт. Хора, ние си играем 7. Няма червен картон. Давай. То са Тук червения картон не работи така, как си 5 мислиш. или 10 минути, кой е почивка, нещо точно. Да, точно това. До следващия мач. Не. Но в принцип това трябва да се води наказание червения и жълтия на картон. Да, 5 минути. Зависи от турнира, беше. 5 или 10 минути наказание без. Как турнира си обявил правилата така? Ага. Аре, щупи го, да. Братле, падна му клюна. Нищо не. Аз съм виждал петел без глава. И аз. Тичаше на двора. Не знам как живееше, но да. Аз чинията. Той пошъл с телефон, бе. Я гледа, той с телефон. Бошка, защо си играеш на телефона? Да, бе. Така ли? Гласа беше на Sideways. Да, и... Добре. Давай, повярвах ти. Телефон на Sideways не е игра, това е разговор с майка му. Нали, Илия? Sideways е? Sideways телефон. А, Да. Говореше с майка си. Да. stupid. Да. Stupid. Това ли беше най-лубавото, дето може да измислиш? Иначе... Браво. Аз пък си обувка. Сега като бият аута, ще свири то, защото у нея свършиха иначе и те. Защото има 30 секунди, затова ще свири. Вече са 20. Вече са. Yes. Не са 10. Вече са 10, 10. вече са 10. Ето сега са 10. Няма как да бият. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Точно 20. Едно, 3. Свърши, ще нали? свиря са. Ето сега се фала. Еми. Тъпо.